парламента вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов отхвърли упреците на лидера на АБВ Румен Петков. Вчера се виждахме с него и го помолих да спре да говори неща, за които не разбира. Значи, първо на територията на България никой не е поискал да се разполагат ракети със среден обсег на действие. Второ, няма нападателни и отстъпателни самолети. Разликата между F-16 и Грипен е не, че F-16 е нападателен, а Грипен отстъпателен, а че на F-16 има два пъти повече въоръжение. Това е разликата. И трето. Ами, извинявайте, ама то е смешно. Кажете ми, къде по света, коя застрахователна компания застрахова бойна техника? Техника, която е създадена да отива да воюва и да бъде унищожавана. Министър Каракачанов отново защити избора на F-16 за българската бойна авиация и се обяви срещу идеята на коалиционния си партньор Валери Симеонов за нов конкурс за изтребители. Аз казах, че нов конкурс за мен не е решение. Това означава да забавим войската с още 2 години. Аз като военен министър не мога да се съглася с подобно нещо. Той уточни, че това е негово лично мнение, не е обсъждано с колегите му в групата, че така поиска някои разяснения, които да му дам, дал съм му ги и мисля, че ме разбрал. Междувременно, по време на парламентарния контрол стана ясно, че Министерството на отбраната обмисля да прекрати договорите с частни фирми за охрана на армейски обекти, в които има оръжие, боеприпаси и взривни вещества. Поводът са открити сериозни пропуски от една от ангажираните компании.